Здравейте хора, днес ще играя Fortnite. Тук до мен е Моли, кучето на братовчет ми. Той е женско. Моли, котена Моли. Така, да започваме. Боди, баскар, боди. Той е скривено е. Той ще гръмни. Това си... Това не ли поръчно е? Ще го сложи. Айде как се стрелям, бе? Ма с такива. Правя клипче. Правя клипче. Направи клипче. Аз правя клипче. Игра Fortnite. Fortnite. Така хора, сега играем Fortnite или PUBG. Може да играем 3 или 2, едно от двете. Така ма стреляш, бе. Сега ще отим го убим. Къде да скачам? Ето там. Така, скачаме. Махам ги тя глупости от инвентара ми. Качвам надолу. Ето сега ще кацнем. Нали така? Сега кацаме. Взимай. Мале. Маняк. О, помпа. Така, сега ходим да взимаме. Бъскам се. Сега идваме тук и обираме. Червенко, не, няма. Така. Стари як малкапче. Мале хора, гледайте ко са падна. Тук няколко горим повече. Че да видим сега. Няма да го махам, то е Legendary, ще бъде Legendary. Хора, отиваме ми сабим. Защото сме много добре. Ето, те са бил там. Опа, дет. Не съм сърби. No window silverning. No. Крака. Болен просто. Червенко. Пълно ми се помпа. Не съм сърби, хора. Така, бягай. Бягаме. Ето и хора, вижте къде се стрелят сега. Така, презареждате. Целица. Маняка е болен. Дед. Хорна е, но е. Скри се, бе. Добре, маняк, само такива помпили ще ми се пада, бе. Чем го бето?
Опратка до мен. Направо не я видях. О! Нов левел направих. Бягаме. Опа! Ого, гледайте какво става хора тук. Вземам той. Скажеш. Бягаш. Идваш приятел от тук и го почваш просто. Вей! Yes, бе, айде бе. Бягам. Бягам. Хората имат 3 честа, няма повече да говорим. Някакъв се опитвал, но такова майко 56 000 честа има тук. Опа, го вземам. За мен никой не мога цел, няма какво говорим. Глата му дроп. Брачет ми от татка идва, тук като някой куче. Маняк куцата, бе! Айде, хора, пчелим, някой говорим повече. Бе, хора, тук ще направи 20 коронки, обаче има... Да не джавкаш. Бъде. Но, я полиция. О, не, обърках. Мале хората казваме той го махаме. Всичко махаме просто от инвентара, така пропускам честа, няма го пропускам, няма се притеснявате. Чупим вратата, човек, сега отивам губя. Къде си е моят маняч? Get up, pickaxe. Шимо! И ме питах само направя пикикс, ама ако да направим. Последна игра. Цялата аз беше последната, защото аз направих... Не, чакай. Аз направих една. И ми тази ще е последната. Защото ще ме са... И ми опитах сега го пикексна, обаче после с той има начупи и трябваше с помпата, обаче не успях и така. Сега последна игра, няколко години повече, гледайте сега малко коронките. Аре бе, маняк. Така. 20 коронки, няма повече колко говорим. Ако беше свин, съжалявам хора. Как я скачам? Тук ли е? Да, тук е. Скачаме! Скачаме.
Така, вземам това оръжие. Опа, къде тръгвам, бе? Това често тук. Tu mi трябва. Опа. Обърках ми копчетата. Така няма чест на лошо. Рам-пам, рам-пам-пам-пам-пим-пум. Така. Дали ще мога да прескоча? Добре, прескочих. О, добре, хора. А, не. Нямам с кого ги убия. А не, човек. Деца, сега ще ден сетка на тази рибка. И тя почва да танцува няколко горен пъч. О, не. Аре бе, човек. Където бе, хора, сега отиваме го бием. Ако умрем. Ако не умрем, какво да направим? О, това е за мен ли? Не е за мен, май. Отида да взема пратката това. Мале, ще го убия! О, е скоро, уби го. Трети левел, какъв митик ще им даде? Гаден. Не знаеш кой ще го взема. Така, вземам го. Охо! Какво е това, ама някаква помпа ли? Я. Въй! Хора, това е много яко. Рам-пам-парарурари. О, ламата. Яко. До мен има хора, ама. Какво да направим? Трябва да вземем ламата. Тя ръкавица, аз вземате ги, гледайте ако с щетка. Идвате, изстрелвате са. Чбам! Не оцелвате никой повече. Сега бейте ги, тук ги убивате от бой. Сега това тук му скачате. Оп, чик, бам! Го убивате, тук му чупите устата и готово. О, да! Къде падна? Ето го. Това е за мен. Хоп, цак, мак. Зад мен има човек и че ме интересува, сега се обърна и ще му щупя устата. Така, дед. Имаше 14 човека, бият ме от другата страна. Стига спами, бе, стига, бе. Охо! Така. О, той пистолет е добро, ма няма го взем. Так, мама и тази игра ще я спечелим. Само, че нямаме коронка. Това е лошо, хора. И това като го спаниш, ще направо отиваш. Така, отиваш там, дето се стрелят просто. Не знаеш къде се стрелят, оба вече знаеш. Така убит. Айде бе! Той пък то... Че това го помислих за... Той... Опа, кокошката в действие. Гошо Петела! Къде оти то? Охо! Баят направо. Везун, той пише 150, маняк. Се опитам да убия някой с рибката. О, хора, убих това с рибката, мани!
болен, маняка, болен. Еми, хора, направихме Виктория Роял. Ще приключвам. Даже сега ще ви покажа скиновете ми. Така. И там кирките и другите работи. Така. Кой тук е маняк? Само тази. Ето, вижте. От тук почваме. Имам този дрифт. Сезон 5. Имам тази. Те повече са от Battle Pass. Имам този от сезон 7. Тази деца съм с нея. Този от сезон 5. Тази. Тази. Но сега раничките. Ето ни. Таква беше. А да, имаше така. Опа. Ама не. Чапък. Имаше една такава. Хора, има такава, само че която може да стане. Ето такава може да стане. Но та слага за този скин баят си върве. О! Хора, вижте. О! Ето бе. Сложих я. Кирката ми е тази. Аз ще сложих. Това ми са кирките. Тази ми е хубава. За мен е най-хубавата. Тази другата. Тази също е много хубава. Само тя е 200. Кой друго да има е тази. Хъги. Кой да на хъги? Така. Глайдерите. Ето ви. Тук. Имаме то от сезон 7. Ето. Тя е крила от Battle Pass. Няма обувки. Тя е работи тук. И аурата. Имам тази. И тази, с която съм в момента. И това е, хора. Емо учите проначалните сайти. Този. И това. И това е клипчето, хора. Че да видим какво има в шопа. Че видим. Тези скинощи тук колко са редки, само майко. Футболистите. Обувките, хора, и тези обувки много ги искам. Ама нямам такива, нали, 800 V-Bucks. Много гадно. И надолу тя са гадни. Да, това е. И ще спирам. Чао.